Стройни и красиви. Здравейте, аз съм Елън Барет. Добре дошли в специалното издание на списание Селф "Стройни и красиви". Целта на днешната тренировка е да ускорим сърдечния ритъм до ниво, при което бързо се изгарят мазнини и калории. Някои части от програмата ще бъдат с умерено натоварване, а други ще бъдат по-интензивни. При умереното натоварване трябва да сте в състояние да поддържате разговор и да казвате няколко изречения при всяко вдишване. При по-интензивните упражнения ще сте в състояние да казвате само по няколко думи при всяко вдишване. Съобразявайте се с възможностите си. Забавяйте темпото, ако е необходимо. Тази програма е разделена на няколко части и предлага голямо разнообразие. Може да изпълнявате наведнъж от начало до край или да правите отделни части от нея за бърза аеробна тренировка. Редовните упражнения за сърцето са основна част от всяка програма за добра форма или за отслабване. Ще ви помогнем да изгорите излишните калории и ще накараме сърцето ви да работи по-ефективно. За изпълнението са ви нужни само маратонки и комплект гирички. А сега да започваме да отслабваме и да се разкрасяваме. Така, вече сме готови за начало. При мен са Мари и Дебра. Да се залавяме за работа. Марширувайте на място за малко. С ляв и десен крак. Изправете се добре, изпънете гръбнака, отворете раменете. Искам да сте сигурни, че сте заели правилно положение за следващите упражнения. А сега на 4-3 да започнем с стъпка надясно. И 4-3. А сега напред с десния крак. Постепенно раздвижваме краката. Добре, пак в страни. 4, 3, 2 и напред. Отново в страни. 4, 3, 2 и напред. Хайде сега в страни. 4, 3, 2 и напред. Сега клекове в страни. Върнете се в центъра, сега долу и горе. Ниско, горе, долу, горе, долу, горе, навън, навътре. И още веднъж надясно, наляво. Сега в центъра и дишайте. Вдишай ръцете горе, издишай, натиснете с раменете надолу. Сякаш се движим във вода. Прекрасно. Разширете дробовете си при вдишването, издишайте. Вдишайте. Още няколко пъти вдишай. Издишай. Още веднъж. Много добре. Сега стъпка наляво. 4, 3, сега напред. Раздвижете крака. Встрани. 4, 3, напред. Ляв крак. Отново, нека ги направим по-големи. Да се напрегнем малко повече и напред. Последен път в страни. 4, 3 и напред. Браво! Сега клековете. Върни в центъра. Долу, горе. Чудесно! Трябва да вложим много енергия в това движение, за да имаме полза от него. Много енергия. Горе, долу. Последен път и дишай. Ръцете горе. Вдишай. Издишай. И отново вдишай. И издишай. Раменете натискат надолу. Вдишай. Издишай. Още веднъж. Вдишай. Сега ръце на бедрата. Наведете се и изправете гърба. Обратно горе. Да направим няколко от тези упражнения. Наведете се. Сега нагоре. Още два пъти. Изправете гърба. Нагоре. Още веднъж така. Сега да се разтегнем. Изнесете левия крак напред. Изтеглете ханша назад, ръцете на дясното бедро. Разтягаме добре левия бедрен мускул. Така. Ако искате да е по-интензивно, изтеглете ханша още малко назад. Трябва да усетите разтягането в левия крак. Сега се изправете, хванете коляното и го притиснете към гърдите. Изправете се добре. Сега пуснете крака, изнесете десния крак напред и сложете ръцете на лявото бедро. Много добре. Отново ханша се изтегля назад. Трябва наистина да почувствате разтягането. Сега се изправете. Балансирайте на левия крак и притеснете дясното коляно към гърдите. Изправете гърба. Страхотно. Много добре. Сега отпуснете крака на земята, вдишайте и издишайте.
Още веднъж. Ръцете горе. Ръцете долу. Добре. И още един път. Ръцете горе и долу. И последен път, преди да преминем нататък. Сложете ръце на хълбоците, съберете петите и раздалечете пръстите. Представете си, че на земята има часовник. Нека левия ви крак сочи 11, а десният 1 часа. Сега сгънете коленете и отново се изправете. Това в балета се нарича плие. Ще го използваме много в този комплекс. Приберете корема. Нека включим и ръцете. Нека следват движението. Добре. Надолу. Отваряме. Сгъваме. Гърбът е изправен. Долу. Встрани. Много добре. Сърдечният ритъм е все по-добър, така че продължаваме. Повдигаме петите, вдигаме ръцете, петите повдигат цялото тяло. И горе. Повдигайте. Прекрасно. Представете си как ставате високи, стройни, хубави. И така. Лява ръка долу. И повдигаме десен крак. И 8, 7, 6. Отпуснете пръстите, колената изправени, кракът се обтяга. Точно така. Да сменим посоката. 8, 7, 6, 5. Коленете изправени, пръстите отпуснати. Сменяме посоката. Така. 8, 7, 6. Вложете енергия. Стягаме мускулите на краката. Хайде сега смяна. Още веднъж. 8, 7, 6, 5. Прекрасни сте. Сега ще продължим с странични свивания. Десен лакът, дясно коляно. Стягайте мускулите. Не забравяйте да дишате. Последни 4, последни 3. Основно плие. Добра работа. 2 пъти. Сменяме. Изправете се на пръсти и продължавайте. Долу и навън. Ето тук трябва и да балансираме. Долу и встрани. Добра работа. Да направим още малко упражнения. Последен път. Петите горе, ръцете горе. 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 Прекрасно. И 4, и 3. И пак повдигания на крака. 8, 7, 6, 5, 4, 3. И сменяме посоката и пак горе. Вдигай. Вдигай. Добре. Така, вдигайте крака и се старайте движението да бъде прецизно. Сменяме посоката. Почувствайте енергията. А и пулсът се ускори, нали? Точно така. И 4, и 3. Добре, пак се обръщаме. Още един път. Можете да го направите. 6, 5. Прекрасно. Хайде пак страничното упражнение. Ляв лакът, ляво коляно. 4, 3. Добре. А сега последни 4, последни 3. Основно плие 2 пъти. Долу и встрани. Сега повдигнете петите, да направим плие на пръсти. Усещате ли как се увеличава енергията ви? Движението ви увлича долу, горе, долу, горе. Последен път. Така, пети горе, ръце горе, давайте. Повдигай, повдигай. Хайде да го направим още веднъж с по-малко повторение, но по-прецизно. Нека да започваме 4 пъти с десен крак. 3, 2, така, смени посоката. 4, 3, 2, прекрасно. Още веднъж. Горе. 1. Вдигай. Смени посоката и пак. 3, 2, така. Лакът и коляно. 7, 6, 5. Почувствайте сърцето си. Дръжте врата изправен. Основно плие 2 пъти. Така. А сега се наведете додолу. Точно така. Сякаш събирате цветя. Издишайте и се изправете. Много добре. Раздвижете централната част на тялото. Още 2 пъти. Добра работа. Хайде сега нагоре. Петите горе. Така. Коремните мускули вече започват да се стягат. Хайде сега още веднъж надясно. 4, 3, 2, на другата страна. 4, 3, 2. Страхотно. Колкото повече го правите, толкова по-лесно става, нали? А сега на другата страна, последни 4, последни 3. Сега пак лакът и коляно.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, основно плие 2 пъти. Сега да съберем тези цветя. Наведете се додолу и горе, долу, горе. Работете върху себе си, стегнете мускулите, точно така. Последни 2 пъти. Сега отново. Петите горе, ръцете горе и повдигаме. Така. Сега да го направим още веднъж, но с повдигане на крака само по 2 пъти. И след това сменяме посоката. Започваме с изнасяне на левия крак и сменяме посоката. Повдигайте, стягайте мускулите. Сега лакът и коляно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, основно плие 2 пъти. Сега да направим кръг с ръката над главата. Продължаваме с основното плие, но добавяме и движението на ръката, сякаш правим орел над главата си. Долу, горе. Точно така. Поддържите изправената стойка. Сега повдигаме петите горе, горе. Вече чувствате опъването на мускулите в предната част на тялото. И 4, 3, изнасяме десен крак и повдигаме 2 пъти. Сменяме, повдигаме. И пак, повдигаме. Хайде, отново, последен път и странични сгъвания. 8, 7, давайте! Можете! Остава още малко. 2 и основно плие. Прекрасно. 2. Добре. Сега ще направим кръг с лявата ръка, като ореол над главата. Долу и описваме кръг. Долу, в страни. Обтегнете се. Последно 2. Последен път. И маршируване на място. Може да се изненадате, но след този комплекс вече сме постигнали добър сърдечен ритъм. В следващата част ще съчетаем по-леките упражнения с по-интензивни. Ако искате да задържите пулса на това ниво, гледайте Дебра. Тя ще прави по-леките упражнения. И така. Маршируваме на място, стегнато и енергично. Това е страхотно упражнение за сърцето. Маршируваме до 4, а след това правим 2 подскока и пак маршируваме. 2 подскока. Сега с 4 крачки напред, 2 подскока, 4 крачки назад. Точно така отново 2 подскока. Хайде сега да го направим още няколко пъти. Искам да сте добре изправени и изтегнати. Работете енергично. Още веднъж. Напред, 2 подскока, крачки назад, 2 подскока. Сега петата, напред, след стъпка вдясно, стъпка, пета, 2, 3, хайде, момичета, да се раздвижим. Ако искате да вдигнете коляното по-високо, точно така. Напред, 2 подскока, сега назад. Давайте, 2 подскока и отново, напред, 2 подскока, сега назад. Този път повдигаме коляното, дясната ръка горе. Добре. Изтеглете се нагоре и повдигайте. 4, 3. Сега по-трудното. Скачайте. Точно така. Още 4. Сега вървим напред. Да. 2 подскока. Сега назад. 2 подскока. И напред.